3 фатални грешки при монтиране на сграден водопровод. Грешка номер 1. Пригряване на муфата. Пригрятата заварка стеснява диаметъра, отслабва връзката и е основна причина за течове при налягане. Грешка номер 2. Липса на компенсатори и неправилно фиксиране. ППР се разширява. Ако линията няма компенсатор или е стегната с скоби неправилно, неизбежно се получават огъвания и напрежения. Грешка номер 3. Липса на достатъчно скоби и лошо закрепване. Недостатъчният брой скоби или грешното им разположение водят до провисване, вибрации и бързи повреди по трасето. Системата PPR Arctic е създадена да издържа, но тя е толкова добра, колкото монтажа. Избягай от тези 3 грешки и ти гарантирам, че тръбите ще надживеят и сградата. Но все пак, ако не си уверен да я монтираш сам, обърни се към професионалист.